Призвани, ненаети лекция 2. За музиканти и хвалители, посветени на Господа, основна истина. Хвалителят не е служител на сцена, а слуга на присъствието. Той не е нает за концерт, а призован за служение. Ключов стих. Евангелието според Йоан, 15 глава, 16 стих. Не ме вие избрахте, но аз вас избрах и ви поставих да принесете плод. Урок 1. Призванието идва от Бога, не от хората. Но истинският хвалител не започва с сцената, а с Божия зов. Пример. Давид не беше избран от Саул, а от Бог. Беше повикан, докато пасеше овце, далеч от сцената. Деяния на апостолите, 13 глава, 22 стих. Намерих човек по моето сърце. Истинският призив не започва с микрофона, а с сърцето. Урок 2. Наемникът служи със сцена, призованият за присъствие. Евангелието според Йоан, 10 глава, 12 стих. А наемникът, който не е пастир, вижда вълка да иде и оставя овцете и бяга. Наемникът се отказва, когато не е удобно. Призованият стои, дори когато няма аплодисменти. Хвалителят не пита как звучи, а пита угодно ли е това на Бога. Урок 3. Призванието винаги води към жертва. Послание към Римляни, 12 глава, 1 стих. Представете телата си в жертва жива, свята и благоугодна на Бога. Това е вашето духовно служение. Призваният хвалител не служи според настроението си. Той е жива жертва, готов да се покланя на време и не на време. Урок 4. Дарбата не е призвание. Характерът показва призванието. Евангелието според Матей, 7 глава, от 22 до 23 стих. Господи, не в Твое име ли пророкувахме? А той ще каже: махнете се от мен, никога не съм ви познавал. Има хора с дарби, но без взаимоотношение с Бог. Призваният хвалител познава Господаря, не само сцената. В очите на хората – талант, в очите на Бога – послушание. Урок 5. Призванието се познава по плода, не по аплодисментите. Евангелието според Йоан, 15 глава, 8 стих. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод. На сцената може да има реакция, но само в призванието има духовен плод, покаяние, свобода, изцеление. Задай си въпроса: след моето хваление има ли плод или само музика? Урок 6. Призванието се пази чрез смирение. Първо послание на апостол Петър, 5 глава, 6 стих. Смирете се под мощната ръка на Бога и Той ще ви възвиси. Наемникът търси изява, призваният търси присъствието на Бога. Смирението е белегът на зрелия хвалител. Урок 7. Призванието не е позиция, а идентичност. Първо послание на апостол Петър, 2 глава, 9 стих. Вие сте царствено свещенство, за да възвестявате превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината. Хвалителят е свещеник, не артист. Той води народа в поклонение, не просто изпълнява песен. Предизвикателство. Помоли се така: Господи, не искам просто дарба, искам Твоя зов. Покажи ми сърцето си, освети живота ми, използвай ме, не като изпълнител, а като поклонник по Твоето сърце. Заключение. Талантът може да отвори сцени, но само призванието отваря небето. Призваният хвалител не търси публика, а носи Божия огън.